Атанас, Б. Въпрос, В. Валю, Г. Гергана, Д. Дарина, Ема, Ж. Живка, За. Здравка, познаваме Живка, познаваме Живка, За. Здравка и Ива и кратко Йоана. Има един Йоана. Ние да ги знам. Катя, Л. Лилия, М. Мадлен, Мира, Н. Недо, О. Не знам го. П. Петя. Аз знам една. Браво. П. Петя, Р. Радо, С. Само, Тити, У. У не знам, Ф не знам, Христини, не, как беше Християн, Батинов, как беше на детска, Светана, Чучо. Ш не знам, С не знам, Емала, Терголян не знам, Юлиана, Яница. Аз съм готова, дай сега. Ангел, В. Боряна, В. Венета, Г. Гергана, Д. Дарина и Камилана. Странни. Как се? Ж. Жечко. Точно Жечко. Здравка. И Илян. И кратко. Йона. Знам един Йона. Калина. Л. Любов. Любомир. М. Мартин. Летко. Не. Урин Горанов. Някъде. Петя. Верно. Къде? Раница. Р. Тихомир. Точно. Да, точно. Християна. Да, на Пети. Чо? Че познаваме Чо. Къде ще не, Уни. Да. Айде